Нова, модерна очна клиника отвори врати в Стара Загора. Заслуга за това има известният млад специалист в града доктор Станимир Трошев. Модерната база, в която освен прегледи ще има и стационар след хирургическа интервенция, се намира на булевард Митрополит Методи Кусев, 61, град Стара Загора. Знам, че ще работя в една изключително конкурентна среда, тъй като в Стара Загора има много добри очни специалисти. Но смятам, че в моята клиника старозагорци ще има какво да намерят ново. На първо място това са изключително добри професионалисти. Подбрания екип са хора с голям опит и най-важното – умещи да поемат отговорност. Отговорност за здравето и за зрението на пациентите си. И за техниката няма да говоря. Разполагам с най-съвременна апаратура на високо ниво. Лазерите са ми последно поколение. Операционната техника също е на последно поколение. И смятам, че с това, което ще правим в нашата клиника, ще могат да се радват всички хора, не само и в България. Очната клиника на доктор Станимир Трошев ще работи със здравната каса от месец септември. Предлага на своите пациенти модерна техника, добри специалисти, приемливи цени за предлаганата специализирана медицинска помощ.